полковник Николай Марков, той казваше, че не целял електората на Възраждане, не това била стратегията. Това няма никакво значение, въпросът е какъв е резултата. И много хора в действителност се прехвърлиха от... Много хора останали изненадани, че величие влизат в парламента, няма нищо изненадващо. Както го казах в някое от предните видеа, по-точно в някои от предните видеа, съвсем резонно е величие да влезе в парламента. Това, че ги нямаше по разни статистики, че не бяха по BTV и Нова, това не значеше нищо. Не значеше нищо поради простата причина, че вече алтернативните медии, така наречените подкасти, въобще тези, всички тези интервюта, които се дават в YouTube, те имат доста голяма тежест. И когато някой каже, че BTV и Нова събират милиони гледания, BTV и Нова събират милиони гледания, но колко от тези, които гледат BTV и Нова, отиват да гласуват? Защото голям процент от тези, които гледат подобни канали на моя, са тези, които гласуват. Сами знаете, че полковник Николай Марков, той съвсем спокойно събираше по 200-300 хиляди гледания. И това са хора, които са търсили точно този тип видеа, този тип информация, докато в BTV Нова това е, разбирате, че е нещо, което много често се пуска просто за фон. В този ред на мисли, следейки какво се случва в YouTube, аз бях сигурен, че величие ще влезе в парламента. Очаквах до някаква степен меч също да влезе. Те бяха доста близо, между другото. А сега много хора казват, че величие са откъснали парче от Възраждане. И е точно така. Точно така е, защото процента на гласоподавателите, видяхте колко е нисък, т.е. нямахме някаква по-висока избирателна активност, за да оправдаем и по-високия процент на величие. Видяхме, че Възраждане губят гласове, мисля, че бяха около 70 000, които са се разпределили по партии като най-вече партии като Меч и Величие. Полковник Николай Марков, той казваше, че не целял електората на Възраждане, не това била стратегията. Това няма никакво значение, въпросът е какъв е резултата. И много хора в действителност се прехвърлиха от Възраждане към Величие. Естествено и се получи това, което прогнозирах по-рано, че ако това се случи, това разцепване на протестния вод ще доведе до там да имаме повече ГЕРБ и повече ДПС. Именно за това те са и на първите две места. Нямаше как да се случи, иначе понеже за всички бе ясно, че ППДБ-те ще загубят голям брой господаватели. Това, което видях, е, че са загубили половината си господаватели от предния път. Единствената надежда за протестния вод бе той да се консолидира около Възраждане. И когато стана ясно, че това няма да се случи, понеже се навалиха много партии в последния момент реално, пак визирам Меч и Величие, тогава бе ясно, че на първите две места ще бъдат ГЕРБ и ДПС. Тъй като се отхапа съществена част от Възраждане, сами може да си направите сметката, ако Меч и Величие не участваха на изборите, къде щяха да отидат техните господаватели, или пък ако имаше някаква коалиция между тези три партии. Възраждане щеше да е най-малкото втора политическа сила с добра предина пред ДПС, да кажем. Но тук вече почваме да влизаме в сферата на акотата, на сметките. Това е което се случи. Не мисля, че трябва да сме кой знае колко доволни, но пък в крайна сметка, ако разчитаме на това, че Величие ще следва политиката, която лансира преди изборите, смятам, че не трябва да бъдем и кой знае колко недоволни. Предвид факта, че вместо Величие можеше да видим на Синя България, например. И не мисля, че това ще да бъде по-добрия вариант. Мен ме изненадаха по-скоро други неща. По-скоро ме изненада това, че ИТН всъщност привлече повече господаватели спрямо предния път, тъй като аз лично не видях ИТН да направи нещо, кой знае какво, за да спечели тези господаватели. Естествено, ролята на това, че стояха в опозиция, изигра своята роля. Предполагам, че това е единственото. Предвид това, че така нареченото ляво е изключително разцепено, мисля, че вота за БСП също бе очакван, този, който се получи. Очаквах, честно казано, малко по-висок вод за Ваня Григорова и Солидарна България, но в крайна сметка това е което имаме. Изключително нисък процент за Хаджигенов и Бабикен, левицата, но в крайна сметка не успяха да спечелят доверието на хората, въпреки че обикаляха толкова много именно BTV и Нова. И в крайна сметка тук вече според мен ще излезе въпроса, кое има по-голяма тежест. Дали да се ходи в
за по 10-15 минути в студията на BTV Нова или дали да се обикалят подкастите в YouTube. Защото полковник Николай Марков и Велин Михайлов, те, знаете, те не бяха по BTV Нова, обиколиха сумати подкасти в предизборната си кампания. Естествено, много срещи направиха очи в очи с избирателите си. Това им донесе 4%. Разбира се, тук има вече страшно много теории как може да се сформира правителство. Честно казано, аз не съм много обнадежден, защото ако Възраждане остане опозиция, каквато най-вероятно ще остане, отново това ще им бъде начинът да си възвърнат гласовете. Пред величие, знаете, че стоейки в опозиция на ГЕРБ, автоматично, малко или много се печелят проценти, така че величие въобще няма смисъл да бърза да влиза в някакви коалиции, камо ли с ДПС и ГЕРБ. Естествено, излязоха теориите, че ИТН ще са тези, които ще бъдат използвани от ГЕРБ за правителство. Ще видим и това. Аз, честно казано, не съм обнадежден за правителство, включващо ГЕРБ и ДПС, поради простата причина, че те са изключително дискредитирани в очите на хората и това най-вероятно ще доведе до големи протести. Естествено, лицата на партиите допринасят съществено това да се случи, тъй като са прекалено недолюбвани и някак си хората изпитват към тях някакъв вече, как да кажа, един неприязан на инстинктивно ниво. И в този ред на мисли, дори да могат да съберат 121 депутата, не съм сигурен колко могат да издържат. И в този ред на мисли не считам, че ГЕРБ са кой знае колко щастливи и да бият тъпана. Знае, че сформирането на правителство ще бъде супер трудно при всички положения. Едно от първите неща, които почетох, беше, че Николай Марков казва: ние ще се борим за запазването на българския лев. И вие сами разбирате, че следвайки тази политика, коалирането с някоя от системните партии просто отпада, защото това е един много основен въпрос. Естествено, знаете за позицията на величие спрямо войната в Украина и това, че не иска да се пращат оръжия. Тук е още едно сериозно разминаване, така че ще бъде интересно. Това е това със сигурност. Още повече, че сега ПП и ДБ ще имат доста по-малко депутати в Народното събрание. Най-логичното нещо, което може да се случи, е на есен отново да има избори. Считам, че много хора ще наблюдават какви са отношенията на Възраждане и величие в парламента, тъй като и двете се водят партии, които са обрали протестния вод. Това ще бъде интересно да се наблюдава. Интересното, между другото, е, че при ни избори на есен е много вероятно да видим и меч в парламента. Тогава партиите, пак казвам, които се представят за носители на протестния вод, ще бъдат три. Това не означава, че някои от партиите, които сега в момента са в парламента, ще изпаднат. Нищо чудно да видим 8 партии. Като цяло в последно време виждате, че парламента побират доста партии, предвид това, че има доста партии около 10 или под 10%. Това, което остана за нас, е да наблюдаваме в следващите дни и седмици какво ще се случи с опитите за съставяне на кабинет. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.